Фестивалите носят в себе си разнообразни обичаи, свързани с конкретна тематика, традиционна за съответната страна. Днес съм ви подбрала 13 от най-интересните празненства от различни кътчета на земното кълбо. Холи. Холи е хиндуистски фестивал на цветовете, който се празнува в Индия и Непал. Традиция, свързана с него, е обличането на бели дрехи, които по-късно стават шарени от цветния прах, с който празнуващите се покриват. Различните цветове символизират различни неща. Зеленият е цветът на пролета и възраждането, синият е цветът на кожата на Кришна, а червеният символизира плодородието и брака. Съчетанието от червено и жълто пък се използва от индийците в ритуали и церемонии и е символ на щастие и надежда. Историята на празника е свързана с победа на доброто над злото. Могъщият крал демон Хиренякашипу искал да забрани на сина си Пралад да се прекланя на бог Вишну, но той не го послушал. Тогава демонът измислил план как да погуби сина си с помощта на сестра си Холика, която имала дарбата да е недосегаема за огъня. Холика трябвало да заведе Пралад в пламъците, за да изгори, а тя, благодарение на своите способности, да остане невредима. Когато пламъците ги обхванали обаче, Холика се подпалила и изгоряла, а Пралад останал невредим, защото се помолил на бог Вишну и така доброто победило злото. В някои части на Индия, в нощта преди фестивала, хората палят огън, за да отбележат прогонването на злото. Холи се празнува в края на зимата и началото на пролета, а денят зависи от лунния цикъл. На празника има много танци, храна и музика. Вечерта близките се събират, разменят си сладки, подаръци и се благославят. Фестивалът е свързан и с някои храни, като гуджия, което представлява сладкиш, който прилича на кнедли и се пълни с ядки и сушени плодове. Ладу са десертни топчета, които се приготвят с кокосово, пшенично или нахутено брашно. Някои хора вдигат на здравици с пханг, което е млечна напитка, смесена с паста от пъпки и листа на канабис. Денят на мъртвите. Денят на мъртвите се провежда в Мексико и се вярва, че тогава душите на мъртвите слизат на земята. Фестивалът почита връзката между смъртта и живота и в отбелязването му са вплетени древни ритуали на май, ацтеки, толмеки и други. Известен още като Dia de los Muertos или Санта Муерте, този празник на живота е начин хората да си спомнят за своите близки починали. Смята се, че тогава духовете на мъртвите се връщат в света на живите, за да дойдат при семействата си. Но вместо да е мрачен повод, той е радостен фестивал с танци и музика. Тази традиция се провежда всяка година от 31 октомври до 2 ноември. Макар и често да се сравнява с Хелоуин, смисълът на този празник е съвсем различен със свои обичаи. Пример за такъв обичай е създаването на олтари в домовете на местните жители. Те се украсяват с захарни черепи, свещи, небен и любимите храни и напитки на покойните. Разказва се, че ролята на небена е да насочва духовете в света на живите си роднини. На олтара може да се сложи и снимка или любима вещ на починалия. Присъствието на захарните черепи са дарове за духовете и символизират сладостта на живота. По време на фестивала Санта Муерте по улиците вървят жени и мъже с изрисувани като скелети лица, свири традиционна музика и се играят танци. Хората отиват на гробовете на своите близки починали, почистват ги и ги украсяват. Денят на мъртвите е и в списъка на ЮНЕСКО за нематериално културно наследство. Фестивал Сурва. Фестивалът на маскарадните игри Сурва е тридневен и се провежда в Перник, като е най-големият в България, но и на Балканите. През 1965 г. служителят от Окръжния съвет по култура Йордан Николов предлага в Перник да се създаде фестивал на маскарадните групи от всички краища на България и през 1966 г. община Перник организира първото издание на фестивала. Той се провежда всяка година през последните петък, събота и неделя на януари.
В него участват и гости от Европа, Азия и Африка, които привличат много публика. В конкурсната програма на фестивала има сурвакари, кукери и други и от 1985 година има статут на международен. Деца, мъже и жени се включват в него и той популяризира достигнали до днес варианти на древна ергенска обредност, която е част от българските фолклорни традиции. Основни персонажи са младоженците, мечката с мечкар и свещеникът. Символиката на празника е свързана с прогонването на злите сили, смяната на старата с новата година, събуждането на природата, здраве и богата реколта. Маскарадът на фестивала включва многобройна група от мъже, които са с маски и звънци и се придвижват с ритмични стъпки. Костюмите са основно два типа – от кожи или нарязани парцали, а маските имат форма на чудати същества или животни с зъби, рога, опашки, пера или клюнове. Понякога се използват и други материали, като царевична шума, коноп, вълнена прежда и маниста. Сурва разполага и с атрактивни спектакли, огньове, български фолклор и традиционни гозби и напитки, а в изложбените зали на града могат да се посетят различни изложения. Има и базари с произведения на българското приложно изкуство и сувенири. През 1995 г. Перник е приет за член на Федерацията на европейските карнавални градове. През 2009 г. градът е обявен за европейска столица на сурвакарските и кукерските традиции, а през 2015 г. обичаят сурва е включен в представителния списък на ЮНЕСКО на нематериалното културно наследство. Фестивал на плаващите фенери. Фестивалът на плаващите фенери е важна традиция в Хонолулу в Хавай, където през месец май жителите честват Деня на паметта. Всяка година от 1999 година насам десетки хиляди хора се събират на красивия плажен парк Ала Моана, за да почетат паметта на своите близки и да изпратят своите пожелания за мир и състрадание към света. Корените на тази традиция водят началото си от японския ритуал Торо Нагаши. Събитието привлича хора от целия свят и представлява красива гледка, тъй като при залез слънце множество фенери се пускат във водите на океана и ги изпълват със светлина. Всеки фенер е символ на спомен, който осветява пътя на тези, които сме изгубили и има дълбоко духовно значение, защото свързва хора от различни сфери, които споделят любов, надежда и единство. Всеки спокойно може да пусне свой фенер, на когото предварително да напише различни съобщения или молитви, като преди това има ритуал за медитация, водена от духовни водачи, които осигуряват връзка с починалите. На фестивала има и различни представления, които показват културата на Хавай, както и музика и танци и се разказват различни истории. Организаторите са ангажирани фенерите, които се пускат, да са направени от биоразградими материали, за да се сведе до минимум въздействието им върху океанската среда. След приключване на фестивала, те се ангажират всички фенери да се съберат и да се дарят на местни организации. Ханами. Вишневият цвят, познат още като сакура, заема специално място в културата на японците. Това дърво е свещено за тях. То не ражда плодове, но цъфти с бели и розови цвечета. За местните вишневото дърво символизира силата на духа, а падащите листенца олицетворяват преходността на живота. Дните на цъфтеж се отбелязват с празненства, наречени ханами. Фестивалът на вишневия цвят се провежда през пролета, като започва от края на януари и на някои места в Япония стига и до края на март. През месец януари цъфтежът започва в Окинава и завършва края на март в Токио. Тези месеци хората се събират в градини и паркове, за да наблюдават цъфналите сакури. Правят чайни церемонии, танцуват, пеят и организират пикници под красивите дървета. Хората се отправят към планината Йошино, където има хиляди вишневи дървета, чието цветове започват да падат и образуват бледо-розов килим. С течение на времето фестивалът се разпростира и в други страни, където тези вишневи дръвчета били подарени.
Разказва се, че през 8 век, по време на японския период Нара, хора от висшата класа започнали да организират пикници, но под сливови дървета, наречени още уме. По време на японския период Хеян обаче, тези пикници започнали да се провеждат под клоните на вишневия цвят. Дърветата се срещат по бреговете на реките, в планинските райони и градини около храмове. Красивите венчелищета могат да се срещнат в японската литература и изкуство. Фестивал на балоните. Всяка година в началото на месец октомври за 9 дни в Албакърки, щата Ню Мексико в САЩ, се провежда фестивал на балоните, който добива голяма популярност. За първи път фестивалът се отбелязва през 1972 година, когато излетели само 13 балона, а днес бройката им надхвърля 700. Това е най-големият фестивал на балони с горещ въздух в света. В нощта преди началото на събитието се прави проверка на метеорологичните условия, дали са подходящи за провеждане на фестивала, като на другия ден по изгрев в небето се издигат множество пъстроцветни балони, някои от които са на анимационни герои. Както много други фестивали, така и този, освен летене с балони, се организират и игри, изложби, музикални представления, продават се сувенири, храни и напитки. Паркът там се изпълва с оживление и много забавления. Провеждат се и състезания за газови балони и балони с горещ въздух за прелитане на най-дълго разстояние, които имат различни форми. Туристи от цял свят могат да се включат в полетите, като се записват предварително. Друг интересен факт е, че благодарение на специална светлинна система, балоните могат да летят и нощем. Фая. Фестивалът Фая, наречен още Лас Фалас, празнува идването на пролетта и се провежда от 14 до 19 март във Валенсия. Той води началото си от преди 3 века, когато настъпвал краят на зимата, дърводелците разчиствали своите ателиета, като изгаряли ненужните дървени останки насред улицата. По-късно други хора започнали да изгарят непотребни вещи, като стари дрехи, сламени дюшеци и покъшнина, която не им трябвала. На по-късен етап обаче общината забранила тази дейност и наредила ненужните материали да се изхвърлят на края на града. В средата на миналия век обаче е решено да им се придадат интересни форми. Днес вече на улиците се издигат статуи, наречени фая, от материали като картон, дървесина, стиропор и восък, които отразяват проблемите в политиката и обществото, но и на приказни герои. Статуите са много красиви и внушителни и може да се срещнат из целия град. Освен тези изваяни фигури, които отнемат много време по изграждането им, на фестивала има и заря и пиротехническо шоу, наречено масклета, което се провежда на различни улички и вдига много шум. Пред последния ден от фестивала всички момичета правят парад в центъра на Валенсия и носят традиционни облекла, като там се издига статуя на девата на беззащитните, направена от бели и червени карамфили. Вечер се провеждат улични партита с музика, напитки и храни, сред които и така популярния за испанците чурос. На последния ден в полунощ всички статуи се палят, като се избира една, която да отиде в музея на фаята, където се съхраняват оцелелите статуи от миналите години. Октоберфест. Октоберфест е най-големият фестивал на бирата, който се провежда всяка година в Мюнхен. Отначало се състоял през месец октомври в продължение на 16 дни, но поради дъждовното време в Бавария по това време той се измества за края на месец септември. За първи път се празнува през 1810 година в чест на сватбата на баварския престолонаследник Лудвиг и принцеса Тереза от Саксония Хилдбургхаузен. Първоначално фестивалът представлявал смесица на игри, особено конно надбягване, което по това време било традиция в Мюнхен. По-късно към състезанието се организират изложби на наградени животни и пазари за добитък.
С времето станал селскостопански панаир, особено в сферата на животновъдството, а в края на 19 век се появила и бирата. През 1895 г. пивоварните започнали да строят бирари, за да посрещат гостите. На фестивала се излагат шатри, където посетителите, докато пият бира, могат да се наслаждават на разнообразна музика и храна. Те могат да опитат различни марки местна бира и на събитието гостите имат възможност да се облекат в традиционни баварски дрехи. Днес то се провежда по по-различен начин в сравнение с преди, защото вече няма конни надбягвания, като изключим юбилейните чествания. Фестивал на слънцето. Фестивалът на слънцето или Инти Райми се провежда ежегодно на 24 юни в град Куско в Перу. Той е празник на инките и е вторият по численост в Южна Америка, като за първи път се отбелязва през 1412 година. Инти Райми е считан за първия ден от новата година по календара на инките. Фестивалът отбелязва завръщането на слънцето по време на зимното слънцестоене и се счита, че в миналото е имал и жертвоприношения, някои от които човешки. Днес празненствата са дарове, за да бъде убеден Инти или слънцето да се завърне и да дарява на земята своята благословия и жизнена енергия. Последният автентичен празник Инти Райми, проведен в присъствието на императора на инките, се състоял през 1535 г., след което започнало испанското нашествие, където той бил забранен, но местните продължили да го празнуват тайно. Перуанците казват, че чрез фестивала могат да се свържат със своите предци и да усетят древната си култура. Събитието се провежда на площад Саксайоман, но преди това участниците изнасят програма в центъра на Куско. Спектакълът се изпълнява от местните, където двама от тях са в ролята на Сапа Инка и Мама Около, а други са пременени с автентични костюми от вълна, от лами или овце, каквито са били дрехите на техните предшественици. Пие се от свещената царевична бира, хората танцуват и има постановки. Чуват се още песни от андите и как инките са говорили със слънцето на езика кечуа. Пролетен фестивал. Пролетният фестивал, известен и като Китайската нова година, е най-големият празник за китайците. Казва се, че той има 4000 годишна история, макар и с времето начините на празнуването са се променили. Отначало се наричал Суей, а след това Ниен. По традиция, той започва на 23-я ден от последния месец по лунния календар и завършва на 15-я ден от първия месец. В Китай обичаите, свързани с пролетния фестивал, са най-разнообразни, но най-важно е семейното събиране в навечерието на новата година, където се сервират най-различни китайски ястия, като риба, тофу или пелмени. Друга традиция, свързана с фестивала, е Байниен, която повелява, че в първия ден от новата година всички членове на семейството трябва да облекат празнични дрехи и да посрещнат гости или те да посетят свои близки, за да започнат новата година на чисто. В цял Китай започва да се прожектират нови филми по случай новата година. Изпълнява се танцът на лъвовете, организират се театрални представления и храмови панаири. Храмовите панаири се провеждат основно в градските паркове и са най-различни, като най-известният сред тях е в Пекин. Посетителите могат да си купят сувенири, някое лакомство или да се насладят на традиционен танц. В столицата се намира и храмът на земята, където има сергии на майстори и търговци. Там се правят и различни изложби, свързани с китайската култура, а на други места се провеждат спортни състезания или световни фолклорни фестивали. Последният ден от събитието е познат като фестивала на фенерите, където всички фенери осветяват улиците и често по тях има шоу с фенери в различни форми. Фестивал на слоновете. В Индия слонът е свещено животно, тъй като е въплъщение на бога на щастието, мъдростта и познанието Ганеша.
Слоновете винаги са били на почит от индийците и участват в много шествия и церемонии, като дори си имат фестивал посветен на тях, който се провежда ден преди фестивала Холи. Събитието се осъществява в град Джайпур в щата Раджастан в Индия. Преди началото слоновете се изкъпват и изрисуват с пъстри бои, като се украсяват с звънчета и различни бижута. Ушите им се окичват с обеци и шалчета, а на бивните се слагат златни и сребърни гривни. На гърбовете им се поставят избродирани черджета с нишки във формата на слънчеви лъчи. Водачите им също са подходящо облечени и най-красивите слонове получават награда. Основни атракции на фестивала са игри на поло, парада на слоновете, дърпане на въже и традиционни танци и музика. Фестивал на огъня. Фестивалът на огъня се отбелязва ежегодно през последния вторник на месец януари на 11 места на Шетландските острови, където се отдава почит на викингското наследство на страната. В Шотландия той се отбелязва за първи път през 1880 година, като традицията продължава и до днес, и това е един от най-впечатляващите огнени фестивали в Европа. В Леруик събитието се състои от сутрешен маскарад и огнен парад с факли. Зрителите, посетили събитието, могат да наблюдават хора, облечени като викинги, преминаващи по улиците на града със своите сребърни доспехи, щитове и оръжия. Кулминацията на фестивала е когато всички викинги хвърлят горящите си факли, като образуват голям огън и изгарят викингски кораб-реплика. След това всички пеят, танцуват, ядат и пият дълго след угасването на огъня под звуците на традиционна музика. Подготовката на фестивала отнема цяла година, като включва направата на костюми, сценарии и построяването на кораба, като първият дракър е произведен и изгорен през 1889 година. Фестивал на светлината и магията. Чианг Май е град в Тайланд, известен с фестивала на светлината И Пенг, където хората пускат своите летящи фенери, като отдават почит на Буда, отказват се от лошите си спомени и си пожелават късмет. Датите на събитието се местят в зависимост от фазите на Луната, като то се провежда при пълнолуние през месец ноември. Поверието гласи, че когато хората пускат своя фенер над Чианг Май, ако той не угасне, докато го изкупиш от поглед, годината ще е изпълнена с късмет. Навсякъде из града има запалени фенери в различни цветове, паради, конкурси за красота, концерти, изработване на хартиени фенери, храна и платформи, които разкриват културата на Тайланд. На тях има всякакви крале, войни и различни други персонажи. Фенерите са направени от оризова хартия и се наричат комлой, и с пускането им хората прогонват тъмнината и правят път на светлината. Цветни фенери се окачват и пред домовете и храмовете. Наред с фестивала И Пенг се провежда и така наречения Лой Кратунг, където хората пък пускат кошнички с цветя и свещи по реката, като в северните части на страната, като град Чианг Май, двата фестивала се честват заедно и символизират новото начало. Фестивалите показват разнообразни дейности, имат различна продължителност и обединяват хората. Благодаря, че бяхте с мен и ще се видим в следващото видео.